Пичове, обрях, съжалява, Аз съм малко болен. Това ще е последното видео, чули? Така. Са, Имаше желязна зоря. Да. Тук. Чакай, не това е. Тук. Я виж това. Един палец. Едната. 9 диаманта. Значи това. 20 стрели. 20. Така, са 9 диаманта ли беше? Да. 8 диаманта. И 5 медала. Опа! Добре. Така, точвите, колко бяха точвите? Точките бяха 60. Дай повече. 51. Абе, колко ми падна? Колко? 38. Още 20. Дай един стаки това е. Колко падна? Стига! 5, айде, той ми. Други имах мощни неща. Храната? Да, 19. Никъде не сме яли. Ние Никъде не сме яли. Да, извинявай се. Къде? Точно ми повезло. Ще много късно. Абе, стига толкова. Май да останалото не ни трябва. Абе, смени режима. Да. Имахме и голд. Докай. Не, ние го изхвърлихме. Да, но имахме и лапис, но и шкаф. Готово. Аре. Колко ти имате? 15! Върни го чести и не се плена. Не, ще направя нещо. Да го взема ли? Да, бе? А? Да. Някъде още неща. Имаше за панталони. О, да, текси. Имаше за панталони, бе, човек. А за каска? Точно за панталони. Само панталони. Напъде още. И ми чеснаха диаманти. Тамянци. Те си ги отчести тия. Тук... Това ще каче... Човек, Да. виж, имаш 40. Какво? Ага. И това тук... Тук. Значи, това ще тук. Изпечи голда. Тук. Голд имаме. Така. И сега стран? И ярен. Може да направим площадка мада. Как? Къде е обсидиан? Долу. И аз. Уеста. Иначе колко е медали лате? Медал. Виж, диамантите. Сега си правим диамантен армор и ставаме като чупирони. Правим се сега портал, правим готини, още готини. Ако ви стане време, де? За 7 минути сега ще разкопаем такива. Обсидиан. По-точно 6 минути. Тук няма. Дай или кофа за да. Не, мами, имаше някъде обсидиан, аз не спомням. Да! Тук, само че като тръгне е тук. Тук дори не си бил. Бихме! Като умряхме. Видео, ще паднеш в лава! Къде бе? Аз мислих, че има лава. Това тръгна, ми плаче малко. Да, ето обсидиан. Къде? Долу. Страхме да ми падне пак лава, че ще се оттепам и ще стане Марио Джокс. Като си... Май, знаеш какво? Ето тук за трупа, нали помниш? Нямаш камък. Така,
И какво да правим? Циганска работа направим. Там. Захвата. Спря. Става. Няма, добре. Ще отнеме време. Да, само едно да изкопаем. Трябват ни 12. И пише сега ли сега, като изкопаем синя. И след това раз да направиш тук, тук не е Сега ще правим копалка. Да. И ние нямахме ли палка? Няма. И... Ето си. Ай, златото вече си. Какво правиш? И три чакъл. Ага. Падни, бе! Навън газала. Не, бе, не тука, бе! Не е играта! Абе, като тук шари това чакъл, бе! Падна. Амелика. Мелъка. Ти може да го направиш в инвентара, не можеш да отидеш там. Събрахме на лапи. Инвентара, бе. Инвентара. Не, тука. И в инвентара. Добре, чакай. Така. Така да правим. Да. Аз сега си правим порталче. Как ще го правим? Лесно. Да, аз знам как. Чай, само Ти помня да не развалиш нещо. Там се... Дула. Какво написа? Кой да ще... Дай на мене. Искам аз да го направя портала. Аз знам как се прави. Ти правиш готините неща. Аз не как се прави. Когато се копа всичките 4 емералда. Да, Не! така се прави, бе! Не го направи го грешно. Така Дай! се прави. Леле! И сега тук какво ще правиш, като го сложи това? Ти не тъж да го правиш така. Така се прави, бе! Не! Дай на мен, аз ще го направя. Всяко не го да правиш. Ще го направя даже по-хубаво. Да е по-удобно. За слизане. Боже! Ще го направя по-готино, аз ти викам дай на мен и ти да. Значи сега ще ти покажа как се прави. Тя е хляна. Клипа на стола. Защо, бе, не? Нали, сега ще го не изкопая за толкова време. Защото да гледа само. Заред хората му, аз се прави тук. Аз ми показах как се прави истинския портал. Да, прави се истински. Сега ще влезем там, ще късим с Марен Гърце. Сега се знаме, значи... Но тук не само това. Стои на клипа, защото ще изглежда това много време. На стоп го стои. Добре. И да е това. Много пак ще така спираме. О, не се тъкна. Да, вземе едно такова. Свечи. Взимай. Дай ма ти. О, то нещо случайно много свети. Ще ти е спа. Спа! О, така съм много хубаво. Вика да падна. О, да, тук се отказвам. Не. Сега ли още? И още... Защо ще ти играеш? Аре, Аре, ти че тук ако ми пресвършка. Не ме падна нищо. Здравейте. Ай, бързо да копаем. Днеска предния епизод все пак. Къде ще има да копаем? Така се копае. Ти толкова стига, ти направи... Ти толкова събра. Ще вземем повече хора. Защо, бе? Защо не трябва? Два се. Да гледаме. О, това ще трябва много. Чак аз не знам да видя, защото си ползвам това. Това ще изпади, да Ма да какво ти Гъба! Не ни трябва. Какво не гъба? Това? Може. Да. Не съм виждала това. Вземем това е много важно. Дори не знам какво и за какво се използва. И това съм мисля, че е много важно. Добре, аре си го гузиш. Стига. Накъде. И понеже за днеска последен епизод и ще яката. Ами ще ми пъсна. Аз взявам храпчето, тук беше пешелета.